закрива! Окей, Един ме закрива. Здравейте хора от YouTube. Аз съм Troublemaker. Закриват ми якия скин. Аз съм Troublemaker и в момента снимаме с Наско. Посетете ми канала. Мъра с топ. Посетете ми канала в YouTube. Той е мъра с топ. Аджи въджи. Стига се лигави. Аджи въджи. Аджи въджи. Какво е това тук, бе? Някой момиче, чакай малко. Гледай. Гледай. Насочи камерата. Трябва да насочим камерата към мен. Знаеш какво ще я направя на момичето? Ей това. Спри. Наско. Ще спреш ли? Аз съм цигачи. Стига се лигави. Защо да спирам с ръгама? Не, сериозно, Наско. Спри. Добре, бе, посетете ми канала в YouTube. Канала. Да, то се казва канал, не канал. Канал на Корея. Ако ще се казва педофил, значи посетете ми педофила в YouTube. Муршо, аре, почва. Аре, чакай си пусна Да, X-ray. гледайте как скача. Да, брат. Седно твърк. Твърк. Да, това е яко. Твърк. Аз съм с X-ray и ще намирам честове. Добре, почваме. Твърк. О, взех айрон, братчико. Аз какво направя? Аз взех кейк. Взел си, аз взех кейк. Аре, Биги. би. Давай, умре. Значи, Имаш ли братче. нещо? Да, ето. Дай. Къде е? Ето, аре да убим. Къде е той? Ето го. Аре. Тингери. Ое! Ти какво взе? Аз взех храна. Аз взех и това. Искаш ли да си ги разменим? Не, я ми дай нагръдникът, а аз ще дам това. И ти това. Абе, сета, дай ми нагръдника. Мисля, че бутушките повече ще трябва за джъмпене. Ето. Нали скачаш като буни? Тингери. Аре, къде ще ходим? Чакай да си направя на голям екран играта. Къде си? Тук съм ела напред. Аре. О, аз вече имам айран брадва. Браво. Тингери. Има ли някакви шибаняци за килване? Чакай да видя с X-ray хака. Тинги. Не виждам никой де. Къде сте? Не се вижда никой. Аз тръгвам по линията, не знам за теб. Тинги. Некъде е чест. Чест. Не виждам чест, брат. От тук нещо ми пречи да мина. Поне там каштурка има ли нещо? В коя кръщурка? Там. Като офис. Чакай да видя. Тингери. Така. Не, празна е. Добре, да продължим напред. А в това там? Той няма нищо. Празнота. Бати празния сърв. Празнота. А писта ни има ли вътре? Писта ми нема. Ела е тук долу. Идвам. Мали Къде сега. си? Къде си? Горе. Къде? Горе. Не те виждам. Как се качи там? Така. О, чест. Тук. Къде? Какво има вътре? Такова. Браво. Сега ако беше с нагръдник. Ето. Има и нагърдник. Поне ми дай панталонките. Да. Ама не сме наравни, виж аз какво съм. Бебешок. Дай сега, имам бравичка, даре. Сега. Малко размяна. Какво размяна? Панталонките за
Да, ти всичко ми взе. Ти какво имаш? Панталонки, бутишки, нагръдник. Вземи нагръдника, сега искаш да ми вземеш и... Бутушката. Стари. Искаш да ми вземеш бутушки. Не казвам да сме наравно. Той чест е ограбен. Супер. Направо. Добре, ако сега намерим нещо, остава за мен. Ти къде отиде, бе? Маршо, къде си? Тя този чест е огрифан. Кей, какво прави този левър? Нямам си на представа. Тинги, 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 тинги. Аз те следя като дух. Откри ли нещо? Не, Аз открих. Маршо, кажи. вземи това Какво съм ти взел, бе? рибката. Хътия, достоинството ли ти взех, бе? Толкова за... Нищо не остава. Ама аз съм прахосмукачка. Гадина. Аре, има ли някой? Дай да видя с X-ray малко. Не. Никой. Знаеш какво? Какво има? Закрещих, че това е жената. Ела е тука. Тук ще има чест. Къде? Рибка. Някой е метнал рибката. Ама аз тук ти я метнах тая риба. Ти не си я взе. Значи, имам две риба. Дире гати кораб. Това е самолет, бе. Какъв кораб. В корабта гони тебе. Добре. Чакай, дай първо да го проверя с X-ray. Има ли пистани? Интересуваме ми пистани. Чест! Рибка. Къде? Се риби, бе! Само риби. Само рибени букуци. Тук малко джамп, Не е проблем за теб. За мен никак, ама не знам за теб. Аз вече... Трябва да има нещо. Горещо. Чест. Лък. What the fuck, аз не мога да влезна. Най-сетне. Открих лък. И аз какво очакваш да направя? И този чест е празен. Има си лампичка. Ела. Къде да дойда? Много напред. Чакай да се оглеждам за честове. Тук ми е светло. Ще ти еба майката тъпите врати. Мутни, снимам. Ама на мен какво ми пука? Да не си снимал. Виж, свети, не свети, свети, не свети. Ще еба майка. Спри! Гадина. Муршо, аре, идвай. Аре! Идвам, путчице. Почваш ми правиш пирах. Аре, идвай. Муршо. Аре, путчице, да си тръгваме от тук. Ти не можеш да си намериш изхода, аз го намерих. Тинги, тингери, тингери, тинги, тинг. Намерил си изхода. Да, И къде го намери? в газа ти. Но тук някой е метнал бутушки. Къде си? Да. Ето. Тъпата му клавиатура. Ето. Къде си? Ти чак сега разбра ли, че е тъпа? Ти чак сега разбра, че си кук.
Аз не съм казал нищо. Тогава. Тогава си гей? Аз като ми написвам едно хубаво. Какво ще стане? Аз като ти пусна едно тинги, тинги, тингери, Не, тингери, тинги. спри! А па аз от гроба ще викам. Наско мърша. Тинги, тингери, тинги, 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 тингери, тингери, тинги, Ще тинги. спреш ли? Не. Така е по-добре. Тинги, тинги, тингери, Махни! тинги, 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 Сега си тинги. играй игрички. Ти изобщо знаеш къде съм аз? Да. Ти си във водата. Ага. Добре, след 21 минути... Клипа спира, нали? Не. Почва да ят мъча. И се бим. Като мърш. Тинги, тингери, тинги, тинги, тинги. Ще... Наско. Защо не мога да чупа? Защото е защитено умен. На мен пък ми пука. Тогава ще почва да чупиш. О, ще стане слънце. Ще се вижда по-добре. Изгрева. Аре бе, идвай. Теле! Дятмъч! Биги! Би, бой! Той има енчант меч! Той има енчант меч! Енчант, диамантен меч има тоз. Помощ! Аз няма помощ! Умрях! Аз умрех. И аз. Браво. Аз сега ги гледам тия двамата, кой ще бие. И аз ще би. И аз ще играм. Давай! Давай, Неди! What the fuck, не мога да се доближа до тях. Това е заради... Как се казва тая? Мъша. За някаква пошънка си е сложил. Авери. Неди и Авери. Ти сега... Ти за кой си? Аз съм за Авери. Аз съм за Неди. Защото Авери има въдица и може да си го разиграе както иска. Защото Неди има енчант меч. Ето. И двамата умрех. Ама Авери е бил. Или не? Не, обратното. Те мъжи са се самоубили. Аз лефтам от този сървър. Сега ще ми обясниш ли как аз да си направя сървър? Добре, тук съм. Добре, хора, това беше от този епизод. Дано ви е харесал, тъй като умрехме. Посетете ми педала в YouTube. И бай-бай.